И какво става, хора? Аз съм Пепи и както сте разбрали от заглавието на клипа, днес реших да направя класация с топ 5 най-опасни породи кучета в света. Така че, нека да започваме. Номер 5. Пето място се взема от нашата доста позната немска овчарка. Немските овчарки често се свързват с кроткост и нежност, но те не са съвсем просто едни безопасни и пухкави. Тази порода достига до 45 кг. Често такива кучета стават част от полицейски патрули или кучета водачи. Въпреки това, ако към тях не се отнасят добре, те могат да бъдат много жестоки и свирепи. Нещо повече доказано, те са много умни и мощни, които ги прави дори по-опасни за онези, които не им се подчиняват. Номер 4. Четвърто място го взема доберман. Доберманът е единствената порода куче, чиято насоченост е да бъде телохранител на своя стопанин. Интелигентен, лесно подадлив, на обучение силен и ловък, доберманът живее с желанието да служи на човека. Пълен с енергия, весел и общителен, той създава връзка със своето човешко семейство и особено с избрания човек, който става единствен за него за цял живот. Доберманът съществува, за да бъде достопанина си, да се грижи за него и да го пази през целия му живот. Недоверчив и зъл е към другите хора. Номер 3. Трето място е взето от боксер. Породата боксер е била отгледана в Германия. Това куче също има много силни лапи и изключително яка челюст. Те са устроени така, че незабавно да хващат и унищожават плячката. Агресията по същество не е основна черта на характера на тези кучета, но те я проявяват, когато са застрашени. Боксерите са упорити, независими и своеверни. Номер 2. Второ място е взето от ротвайлер. Ротвайлерите са крайно луди на тема територия, което също ги прави много опасни. Те могат да достигнат до 60 кг, минимум 45. Кучетата от тази порода са много умни, много верни на господарите си. В същото време, ако става въпрос за други животни или непознати хора, те могат да бъдат особено агресивни. Така ако кучето счете, че собственика му го грози някаква опасност, то веднага налита на предполагаемия недърбожелател. Ротвайлерът е много умен, силен и набит, така че шансовете за него да победи във всяка схватка са никак малки. Ротвайлерите имат много силно изразено чувство за собственост спрямо вещи и територия и са готови да бранят яростно и пламенно за това, което считат, че им принадлежи. Номер 1. Първо място е взето от Питбул Терер. Питбул Терерът е една от най-опасните породи кучета. Най-важната черта от характера на тези любимци е пълната липса на страх, дори ако противникът ги наминава по размери и сили. И тъй като челюстта и лапите на кучето са много-много силни, то шансовете за победа в битката с тях не са в полза на противника. Също така, породата е известна със своята хватка, а именно това, че жертвата остава вкопчена в челюстта, докато животното не се увери, че противникът е умъртвен. За съжаление, питбул терера са доста популярни с това, че статистически те най-често убиват хора. Ако не се обърне необходимото внимание на възпитанието им, то може да се отглежда истинска необузана машина за убиване. А? И така, хора, това беше моята класация с топ 5 най-опасни породи кучета в света. Много ще се радвам, ако по-долу в коментарите напишете дали вие притежавате някоя от тези кучета, които ви показах преди малко, или просто коя ви е любимата порода от точно тези 5-те изброените. Не забравяйте, че от тук можете да се абонирате, а тук да видите предишния ми клип. Чао, чао!